Когато вярвахме в сирени, е умело изплетен разказ за две сестри, разделени от трагедия и събрани отново от съдбата, които откриват, че миналото не винаги е такова, каквото изглежда. Джози Биянки загива във френски влак по време на терористична атака преди много години. Тялото й никога не е намерено и е невъзможно да е оцеляла. В това вярва по-малката й сестра Кит, лекарка в спешното отделение. До момента, в който Кит не я вижда в телевизионен репортаж за бушуващ пожар в Окланд в Нова Зеландия. Всичко това и донася е скръп, гняв, разочарование и объркване. Възможно ли е Джоузи да е била жива през всичките тези години? Каква е причината да се крие от кит? Когато вярвахме в Сирени от Барбара О'Нил, е майсторски изплетен роман за изгубеното детство и за невинността, за прошката и изкуплението и за белезите. Роман за неразрушимата връзка между две сестри, които отново намират път една към друга.